Какво правя аз в Кларенфорд? Всичко това беше за да посетя една сграда тук. Е тая. Е там има едни бели коли. Една от тях трябва да чака мен. И така, ще отидем да видим как ще продължим процеса. Взехме документите на колата. Само че имаме в Алианс да ни дадат страховка и временни табели. 24 минути, малко джогинг. Приключихме с застраховката. Има вече табели. Целият процес не е точно 40 минути. Не е евтино. Табели около 200 евро, застраховка около пак там 220 евро. Проблемът е, че трябва да ги платиш кеш. Обаче не на място, а в банка. Приятелите от Raiffeisen Bank не приемат кеш и превод, освен ако нямаш акаунт при тях. Аз съм ги затрил всичките, защото за мен това е много куца банка. Съответно ходих пред друга банка. Там още 10 евро за таксичка, но 40 минути по-късно вече имаме табели и за страховка. Сме готови. Някой, ако е ходил да си взима кола от Германия, може би знае, че нещата не са точно такива там. За 40 минути може да си изтеглиш билетче и да почнеш да чакаш на опашката за регистрация. И това е. Сега вече имаме табели и отиваме да си взима колата. Пристигаме в представителство на Тесла. Сега не знам коя ще е моята. Защото виждам две. Но и тук се стоят наредени. И след малко ще ни правим инспекция. Да видим колко е крива. Там още двечки стоят, ама да видим. Айде. Ето я и вече електрическата машина на бъдещето. До сега я разглеждах, настойвах панели, това, всичко изглежда много добре. Китайска изработка. Зарежда още малко и тръгваме. Даже защо няма да чакам, когато тръгваме.